Ей, айде, гледай сега. Ти сигурен ли си, че снимаш? Беги, Петю, Валя, айде. Алекс, дивай. Има подарък. Учи не се виждаш на камерата. Чакай да видиш. Боже. Телефон няма, нали ти казах ми? Чакай на празно. Да. Няма. Представяш това цялото да е телефон. Валя Валя, да, бе. То май на обратно бе. Дига сега и ако има, нали ще черпиш? Няма Само да това. има. Войчо, много си го запечатал. Аз ке, какво да ти кажа? Какво си искаш? Това не си идиот, какво да го мислиш това? Не, ще се Аз ще оставям в гаража, ама той някакъв път... Къде бе? Това няма отваряне. Аз съм му... Айде, чакаме. Айде, Валя, ти. Чай да си начиним, бе. Чакай, бе. Чакай. Чакай да махне мама. И майната порежи то нож. Петю бега от това. Бягай. Може, Алекс ще дойде. Бягай, защото това е трудно се отваря. Много ти дава подарък. Викай. То са само за Алекс, нали? Защото тя слуша. Да. Защото се каже. Само за Алекс. По-бързо ли? По-бързо. Чакай, чакай. Най-накрая. Това са тук за едни баби и дядовци. Леко ножа го махне. Алекс, това е за тебе. Браво. Не знам, сега ще им това. Дали не е за Петю? Надали. Чакай. Не пипай. Не пипай. Айде, Алекс, вече Много няма. по-едно, чакай. Чакай, тук е чакай. Кой има тук, бе? Рани. Кой ще е това? Това е на Алекс, на Алекс. Не знам. Това ти казах, че е. Три ли? Това не е за тебе, бе. Натке, мради, натке. Вау! Я да видя, Пете. Това е за мен. Леле. Я, обърни се да снимам стачи. Върни се. Какво е това, бе? Покажи го, де. Стига, бе. Стига, бе. Я да видим сега. Симе подарък. Вау. Това не е телефон, бе. Това е само почийка, бе. Да, то няма телефон. Леле, това не се отваря, това не съм махна. Алекс е добре, бъде. Обърнете се, де. Да си видя. Това е женски телефон, бе. Алекс, Снимай към камерата. Пете мръдни. Виж. Алекс, виж тати. Тати. Това е чудо. Ама тук има нещо, бе. Не мога да достигна. Как се влиза? Бе, това не е Беленко, бе. бе. Това ти е за боички, бе. Пете, ето го Какво кой. имаш, бе? Това за баща ти подарък. Да. Ножка. Тялна. Чакай. Петра, имаш подарък. Часовник. Обърни се назад. Той. Чакай да гледаме. Чакай да видим още. Леле. Охо, тук разни други работи. За училище. Този има как да дойде сега на училище. Това е голям чорап, бе. Алекс, че ще паднеш. Още един телефон имаш, Пете. Това е за мен. Това е за тебе. На Алекс, виж милата, виж. Густ. Алекс, това телефонче е за тебе. Ало. И за тебе има. Това е за тебе, това е за мене. Шапка, бе, чакай. Чакай, дете удари се. Чакай, това се култува. Какво е, бе? Микрофон.
За? Да, това. Не знам. На това говориш. Добре. Това е за тебе. Мърдай да вадим другите багажи. Айде, Той чакаш по-яка раница, бе, трябва било за Айде, тебе. помагам. Какво пише? Форца Наполи. Това е за теб. А много леко е. Да. Това телефон ли е наистина? Да. Марко за Да, Алекс. може да ми го кажа, всички заедно. Хайде, тук това е някакъв пластмасов, бе. Оля, как бутуш! Само да кажа, Вучи е луд. Чисто луд. Всичко да. Това е за Алекс. Оле! Нов чувал ще пълни. Той е Вучи, ще го бием. Гледай го. Колко подарък си му купил на това дете, бе. Алекс, такъв чувал виждала ли си макоте? Ай, тя почна. Видела. Оле, колко чужета. Джуджета. Всички седем. Алекс, виж. Тепирутка. Оле, това Вучи е сбрекани. Папа. Тя слушаш. Много играчки бе, Алекс. И Много. пипи. Това няма край. Оле, Печо, това е коледа. Ключове. Мога да няма. Как точно? Това Това ще е ме за нова година. Новата година. Е? Рекорда. Еми да. Магаре! Печо, Сурнай. те не свършват, бе. Друго меч. Те направо не свършват, бе. Още едно дете. Друга дрънкалка, друг меч. Моля, Боже. Кончи, виж кончи. Какво бе, Алекс? Оплаши ли се? Чакайте ли го още толкова? Пращчо. Папа. Няма такъв чувал, а? Чакай, там също вземе. Чакай. Чакай. Това е нещо. Нищо. Не, то може би пее или какво прави, има някаква кучия. Я виж. Алекс, колко много грешки. О, Алекс, още Този път това е дно, нали? Това е като Нещо за мушкане. парата. Мушкаш си нещо. Кой е това? Не знам. Моторче и количка. Виж мотор, кош. Мотор. Алекс, виж. Чакайте и ви още. Това са за дядо ти. Това не е за мен. О, Уау, Има това ли? за Алек ли е? Това е не за Петя. знам. Петя. Млад войник отивам. Това е за Алек. Петя, не пипай там. Купи да е това. Оле, Оле, ето шапка. дядо ти. Ето го ще. Не е ли на Петя шапка? Тя стара някаква. Моля, Дядо нали? ти е, бе. Абе. О, Боже. Най- Вичи. Всички неща са най. Петро, ето ги. 1000 талант. Къде са? Ето ги. Уау! Ами да, да са и 2000. Маля, това е като 2000 Ако долара. подарък, ягода в платкиш дойде. Ууу, вижте. Виж, каза, че едната батерия е вътре, за да не свири по пътя. Маля. То се отшави това. Кажи ми дете. пута. Майко, Петро, гледай какво става. Ай, пияна. Айде, Алекс. Луччи, луд Виж, човек. още един. Луд човек. Луд. Натискай, Алекс. Тук, там, там. Значи, абсолютно не скажеш. Намери пластика. Тук. Кажи. Ай, долу. Вижте. Свери, баба Този си. телефон. Как се случва? Чакай, остави сега телефона, ще го видим. Това е един чувал с макарони. Италиански макарони. Това е за Как се пуска? цялото най-добре. Това е камерата. На която и трябва батерия. Ето чанта за таблет. Нали как беше ми? Ето е чанта за таблет. Тя се ли барбе? Тая камера може ходиш BTV. Мале, Чакай, чакай, малко, дай ми малко. мале. Ще прави да се вижда с него. Ник, човек, Алекс. Ник. Това е хубаво, бе. Не виждам нищо. Не виждам нищо. Петя, не виж, тук има още такива коледни, бе. Коледни, да, дето е.
той ще включи и полиш край. Те май не се включва, бе. А, те други кабели. Дял хора. О, не, човек, боже. Алекс. Аз подърпен. Айде там, благодаря. Но? На камера. Кажи, Бучо, много ти благодаря. Кажи, бе. Как го дайте ми телефона? Това е много леко. Ето, това е. Това е зарядно, това на къде има. Това е трион. Има си процес. Алекс, 1, 2, 3. Алекс, може да включим сега. Ще това на мен ме е голямо. Голямо, това е много голямо. Да. Дали ти искаш, Алекс? Айде, банда. Айде да включим това видео. Спираме ли? Да. Спирай.